Помните ли парфюма Табак? Истинските фенове и ценители на арабските парфюми помнят много добре този аромат от Мейсън Алхамбра, защото той беше тотален хит и беше голям фаворит на всеки. По някаква причина този парфюм изчезна преди около 2 години и нямаше и следа от него. Много от вас ни питаха през това време и сега най-сетне той е налечен отново при нас с сменено име, както повечето парфюми от Мейсън Алхамбра са с сменени имена. Той в момента е под името Смоки. Ето така изглежда парфюма. Аромата е унисекс и е подходящ за всички привърженици на по-тежките топли аромати с аромат на тютюн, ванилия, мед. Аромата се отваря с плодови нотки като слива, праскова, бергамот и цитруси. В средните нотки се усещат дим, мед и ориенталски нотки, а в базовите има тютюн, амбър, бял тютюн и тютюневи листа. Парфюма в момента е намален на 55 лева в сайта на Parfums from Dubai или във физическият ни магазин на улица Пиротска 54 в София.